Здравейте и добре дошли в чисто новият ми YouTube канал Тюркче Мели Örен или в превод на български Научи турски с Мели. Аз се казвам Мелани Панайотова и имам 4 сертификата за владеене на турски език, както и надявам се съм бъдещ турски филолог, тюрколог. Създавам това видео и като цяло този канал с идеята да помогна на тези от вас, които също като мен са любители на езика и искат да го изучават, но не знаят откъде да тръгнат във връзка с неговото изучаване, както и имат нужда от подкрепа. Затова днес аз съм тук, за да ви я дам. В днешният урок ще се концентрираме по-конкретно върху турската азбука, като най-вече основните неща, които трябва да знаем за турският език, т.е. откъде възниква, колко са на брой буквите, които го съставят, както и кои са те. Така, преминавам към нашия първи слайд. Той, както можете да видите, или дърсимезе, хош гялденис, или в превод, добре дошли в нашия първи урок. Така, сега преминавам към вторият слайд, или, както казах, най-важното, основното, което трябва да знаем за езика. Така, както можете да видите, отбелязала съм с важно или знак за внимание. Това, което е основното, то е, че турският език принадлежи към групата на тюркските езици, както можем да видим. Подобно на българският, турският е фонетичен език. Тоест, какво ще рече това? Че пишем това, което чуваме и произнасяме думите така, както ги пишем. Няма нищо по-специално, нищо по-трудно, т.е. това е основното. Но, за разлика от българският език, турският се състои от 29 букви общо, като те, подобно на българският, се делят на гласни и съгласни звукове, като гласните са 8 на брой, а съгласните са 21. Сега ще ги разгледаме по-подробно. Както можете да видите, следващия слайд съм посветила точно на гласните звукове, които са калън люляр, в превод твърди гласни, и инже люляр, меки гласни, като твърдите гласни са А, Ы, О, У, а меките са Е, И, Ы, Ю. Както можете да забележите, последните два звука се произнасят по малко по-специфичен начин, точно защото при тяхното произношение трябва да е малко по-омекотено, не буквално, но с малко повече внимание и специфичност. Така, преминавам към съгласните звукове, които са 21 на брой, както казах. Самите съгласни звукове се произнасят ünsüzler на турски език, ünsüzler, и съответно, също както на български, те се делят на звучни и беззвучни, като звучните, както можем да видим, са Б, Дж, Д, Г, Ж, В, Е и З. Беззвучните съгласни са П, Ч, Т, К, Юмушак Г, Ф, Х, С и Ш. Така, за по-лесно запомнене на тези беззвучни съгласни, както и за вашето улесняване, съм дала един не толкова популярен израз, но такъв, който може да ви улесни и който съдържа абсолютно всички беззвучни съгласни, а именно наименованието фастъкча шахаб. Както можете да видите, сам по себе си той съдържа абсолютно всички беззвучни съгласни и по този начин това може да ви улесни във връзка с тяхното запомнене. Така, преминавам към следващия слайд, който вече конкретно е турската азбука. Всички знаем, че не можем да започнем да изучаваме който и да е език, без да знаем азбуката му, като тя е в основата на абсолютно всичко. Така, турската азбука или на турски тюрка алфабеси, като съответно, както можете да видите, съм дала всички буквички, съответно с по един пример към тях, както и превода на самата дума. Първата буква от азбуката, това е буквата А. Няма промяна в изговора, също както на български език. Думата, която съм дала за пример, е думата анахтар. Анахтар в превод ключ. Ето така, да приближа. Следващата буквичка, Б, бебек, бебе. След това Дж, джеза, наказание. Ч, чичек, цвете. Д, диш, зъб. Е, елма, ябълка. Ф, фаре, в превод мишка или плъх. Г, гюл, роза.
Като тук можете да усетите по време на изговора как юто е малко по-омекотено, точно както казах, че е такъв тип, нали, самият изговор на буквата изисква тя да е по-омекотено произнесена. Така. И гюл в превод роза. След това следващият звук е юмуша ге или в превод меко г. Като специфичното за тази буква е, че няма дума в турският език, която да започва с нея. Съответно, тя е в съответствие с други букви и по-скоро служи за удължаване на звука, след който е поставена. Както можете да видите, дала съм 3 думички за пример, като съответно първата думичка е думата аач. Аач се произнася и съответно превода дърво. Като по време на изговора можем да видим как сякаш при самия изговор буквата А се удължава. Аач, дърво. Следващата дума, това е думата и не. Като тук не можем да кажем, че не се произнася, а по-скоро по време на самия изговор усещаме как сякаш изговаряме се като и кратко. Българското и кратко. И не, игла. И съответно третата думичка да, планина. Така, това беше специфичното, което трябва да запомним за буква Юмушак Г. Така, преминавам нататък с думите, с следващите букви, така, които са Хе, хастане, болница, Ирмак, река, Ипек, куприна, Ж, жетон, пак жетон, Ке, карпус, диня, Ле, локанта, ресторант, Ме, мектуб, писмо, Не, нар, пак нар, Орман, гора. Така, към края на видеото отново ще се върна, за да повторя абсолютно всички букви, както и думите, примера, който дадох с тях. Преминаваме към следващия слайд, съответно и към останалите буквички. Те са Ömür. Думата Ömür означава живот. П, пастане, сладкарница. Ре, ракы, ракия. Се, сирке, оцет. Ше, шарап, вино. Те, тарак, гребен. Учак, самолет. Ütü. Думата ütü се превежда ютия. Вазо, ваза. Йълдъз, звезда. И последната буквичка зейтин, маслина. Така, сега още веднъж ще се върна в началото, за да повторя абсолютно всички буквички, както и тяхното произношение. Така, както може да видим отново, А, Б, Дж, Ч, Д, Е, Ф, Г, юмушак Г, Х, И, Ж, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Ш, Т, У, В, Е и З. Съответно, това е всичко, което трябва да знаем за турската азбука и накратко за турският език. Това беше и нашият урок. Благодаря ви за вниманието. Ако ви е харесало, моля да последвате чисто новият ми YouTube канал, защото така ще подпомогнете както моето развитие, така и това на канала и ще се радвам отново да се виждаме с вас, ако имате интерес към изучаването на турският език. Благодаря ви!